Здрасти хора, аз съм Spaceman. А тук при мен е Eugene02. Не знам Eugene02, аз съм Скадекет. Не, това е Freedom Ball. Окей, чайте го телепортна, че той сега влиза в сървъра. Телепортни ма. Така. Добър ден. Човек, омага, това е къщата, изчакай сега. Човек, тук е честа. Той да удари. Сега, ето тук направих вратите. Така О, сега аре. в момента. Дай ми някаква задача. Обичам да изпълнявам задача. Чай сега ще... Омага, нямаме Почна да бъде. Нямаме уит. Да гледам горе също имаше тъж. Днес ще такова. Сега ще правим ферма. Добре. Имам 2 семена. Аз съм на покрива. Чакай Те малко казвам, сега. искам на покрива. Ужасно е. Как? Ама... Скоро ще я преместя Лига в Legends на другия кон. И ще... Чакай, ще правя. Взимам семенца. Може ли... Не, че ако сте шугърки на семената ще ни трябва. Ще събера малко микс. Чекай, не са блюкнете. О, не. Окей, само този път. Защото сега трябва да съберем семена, не искам да провалям. Аз имам 3 семена. Окей, обаче няма да се достатъчно. Трябва да суитър командата. Чакайте малко, и ще цепя, ама и ще цепя. Добре, сега първоначално ще ми трябва уит, за да направя ферма. Имам 4 семена за уит. Събирай, ще ни Ваяк, грозен. Стойте. О май гад, още ли айран има, Просто трябва да бъгам с айран. Окей, смятам да се разбирам пресека. Сега след малко идвам да пиша само да свършим това. Сега. Хора, само трябва да намерим малко вид. После ще направим ферма. Има около мен скелет. Странно. Той се насочил към мен, това не е. Така търся вид на много странно. Правим само така. Мама ли само да го слушам това и ще дойде? Юрий, преди да свършиш... Стига, ние тези хора много се извинявам за лайка. Не, явно ви цит повече отколкото на вас. Най-гадния лак на света. Ако не сте видели в прасета му от една... Имам 6 семена, колко семена ти трябват? Ами аз тук чека да събера още едно семе. И идвам. Имам 11. Охо! Аз имам 7, аре, връщай се. Добре. Обаче тъпото е, че вече на Уитна му трябва 2 болни за да расте. Аре, върни се правилно. Бате, ще трябва да ти изключат той. Имам и малко дърво. Къде ще направя ферма? Къде да правя фермата? Извън това или вътре в къщата? Или в къщата е по-добре, според мен. Тук на едно са... На половин сърце съм. На половин сърце съм. Къде си? Значи 12 семена и... Метни ги 5 вратата. Ого, чети шугърки. Окей, направи 3 кофи.
Добре. Чакай да видя колко са. 15 ядам точно за 3 кофи. Не, паче. What the fuck? Имам 4 Човек, кофи. равин в равина. Намерих още един равин. Не разим с равина. Не се възикам още един равин. Това е равин. Добре, значи трети кофи. Окей, няма Или искаш да отида за вода? Дай. Всъщност, я ги вземи вода. Добре, но съм на половин сърце, така че не е много добре. Ами, хапни нещо. Окей, натам ще Може? пътя равина. Да, може. Ето там ще Вземам направим пържолки. сега евара. Ном. Но за сега и... Ном. 3, 4, 5. Изядах 2 пържолки вече. Регенерействам се. Добре, и тези кофи са пълни с вода. Бате не мога. Роди, от нещо друго да се нуждаеш. Не дей, там е равина. 100 слаки са тръгни някъде. Защо си целя айрон, бе, брат? Има още айрон. Да отидам да ти купам за айрон, оставям трети кофи и айтемите си. Не дей, ще ходим да... Ако ще купаме заедно. Сега, всъщност, Имам дърво. да, иди да покупаш малко. Ще Добре. направя Може ли и точе? Торче, вземи от честа. Имам доста кол. Ще направя айрон кивка. Направи. Да направя една и за тебе. Не, аз имам. Добре. Направим къбостон. Бързо една ферма. 2 къбостонки. Да може да... Така, окей. Добре. Това... Вече съм готов. Привижда ми са лапис лазули, има и кол. Да, и кол ми се привижда. Те. Сега фермата... Стане малко широкичка. После ще разширяваме малко, така ще стане начало. Добре, имам 32 торча и... Ще направя доста Пет поза, ще кишки. направя голяма поредица. Добре, отивам в равена да копам. Окей. Уф, много е дълбоко и тъмно. Да ви кажа, ще сменим името на епизодите. Както казах, ще сменим името на епизодите, няма да е Minecraft Twitch Error 20 Wish Space Minute Error, защото Error много му цепи и просто ще снимам с различни хора, може да направя да довърша поредицата с Юджи и ще сменя името на Вътре в равина съм. Равин Survival. Да, Равин Survival. О, крипър гръмна. Два крипъра! Има и скелети. То скелет. Зомби. Бой сторч. Кой да сме 3 чудовища? Едното от тях е крипър, фак! Че е малко скучно се гледа как се прави ферма. То явно сигурно хората знаят. Бате Fuck off. Да, колко зомби са спалват пред една пещера, бе. Съм така ще ти Петър да ги убия. Fuck off. Да. О, барикадирах Този зомбитата. колотон е доста висок. Човек, той равин е дълбок. Мрете, зомбита. Мрете. Колко време вече става снимаме? Ау. Вижи, колко време вече става снимаме, защото може да... Мисля, че 5 минути е. О, намерих редстоун. Не са го Кой е закъл там намерих редстоун? редстоун.